Хайде, отваря. Абегано е! Кристина, отваря устата. Абегано е! Криси, ще го изпиеш това сиропче по един или друг начин. Абегано е! Ще ти дам мечо после. Искаш ли мечета? А мечета искаш ли? А? Да. Първо сиропчето и после мечетата. Айде. Виж, поляхме панталончето. Това да много се пери човек. Между другото, много ми напомня някакъв сироп, който съм пила, като съм била малка. Същия вкус има. Айде. Криси, искаш ли мече? А шоколадче искаш ли? Да. Сиропче? Айде малко сиропче първо и после ще дадем отгоре малко шоколадче. Кристина? Не искам. Не давай. А? Не давай. Бот. Няма бот. Ще ти кажа бот. Криси, отваря устата. Моля те, мамо. Не искам. Виж какво стана сега. Разляхме го навсякъде. Всичко стана в сиропче, Криси. Ако не се пере този сироп, ще има да переш ти. Сиропче. Криси, пи от сиропчето. Чичо доктор го даде, Криси. Чичо доктор го даде мамица, за да не кашляме повече. Като пиеш от него, ще спреш да кашляш, Да кашляш и Криси. ще можем да ходим на градината при кака Таня. Да. Само малко трябва да пинеш, Криси, после ще станеш по-добре и няма да кашляш вече. То много бързо минава. Ти гадно е гадно. Гълташ го и готово. После няма вече да го усещаш. Да, Не бързо. те карам всеки ден да го пиеш. Тоест, непрестанно да го пиеш. Айде, Криси, бързо само го глътваш Да. и след това ще... Бързичко, мамица. Ама бързичко ще мине. После ще ти дам шоколадче. Ще ти дам шоколадче после. Хайде. Не искаш шоколад. Искаш ли шоколадче? Моля те, Криси. Моля те, мамо. Добре, затваряй камерата и ела тук да я принудим. Защото няма да стане с добрите маниери.